пусна, брат, за да се изкефя на 59 гледания на моя втори клип, по-точно първи клип. И сега пускам 3, 2, 1. Вярваш, брат, какво се случи? Пожелах си всичко и всичко ми се случи. Намерих си жена, нещо средно между мен и Бог. И Моника ме учи, живее сме добави, купихме си даже кучи. Мазнахме го, защото нападна някаква баба с внучи. Вината беше всяка внучето, слушаше чалга. Кучето прилича на стопанина си от качалка. Къде си, брат? Къде си, брат? Къде си, брат? Търсете ви с целия град. Къде си, брат? Къде си, брат? Къде си, брат? Казвам се, нямах сън, се, да бъчам ти Bubblegum just having fun. се, маската ми се изнесе, викам две дойдоха 10. Въна секам 3, нещо гледката не и понесе. Дала ни беше кратък, не бе. Беше леса там, пак да се спасявам, брат, и ти кажи Къде си? Къде си, брат? Къде си, брат? Къде си, брат? Търсете ги с целия град. Къде си, брат? Къде си, брат? Къде си, брат? Пак не знам къде съм, умножен по две съм. Като Майкъл Джексън, влизам в сумната походка. Високо извисен съм, неограничен съм. Записвай като лесъм, От обработка. и се тръскам пак на четвъртинки. Никога не гледам чуждите градинки. Аз и моите машинки, не идваме добре на купи снимки. Опак срещу цигелинки, че хубави годинки. Пълно сметен кривинки. Аре, Къде си, брат? Умали се, душа бъди. принцесите си мислят, че създават нова мода. Имахме с приятели, правим всичко да помогли, кога са злоба. Имахме, къде съм пак. Камарат, всеки си дума в друга роба. Виждаш ме с приятели, правим всичко с любов. И мислим в детали, акценти, само яки моменти. Нямаш време да мигаш, няма смисъл да ме стигаш. Тук съм, Къде да съм, какво да съм, това е. Сигурен на ляпка, до водата чай. Дай ми паролата за твоя Wi-Fi. Можеш да си хайд, само лекичка се постарай. И ще те водя на Sensation Light, Tomorrowland, не те забрави, а тръгвай с мен. Другите още ме питат, зная ли кой съм видял. А не бива да чакам, виски да съм и налял. Осем питат, правя пита, после сломалка излита. Идваш и сме сеньорита, цялата държава пита. Къде си, брат? Къде си, брат? Къде си, брат? Цялата държава пита. Къде си, брат? Къде си, брат? Къде си, брат? Цялата държава пита. Къде си, брат? Къде си, брат? Къде си, брат? Цялата държава пита. Къде си, брат? Къде си, брат? Къде си, брат? Цялата държава пита. Знаеш ли кой видях, брат? Знаеш ли кой видях? И това беше YouTube. Очаквайте още нови клипове. Довиждане!